Здравейте! Това, че получавате тази кратка видеопокана съвсем не е случайно. Това е защото по един или друг начин имам вашия имейл контакт. И за мен е истинска привилегия, заедно с колеги, да ви поканя на това събитие, което ще се случи в София на 8 юни. Това е събота от 17 часа. Мястото е точно в центъра на София, до НДК, Четиризвездния Централ Парк хотел, където ще имате възможността от хора, които действително са експерти в областта, да ви дадат ценна информация за това как чрез едни видеоинструменти в среда на интернет вие да може да подобрите всичко това, което е свързано с популяризиране на ваши бизнеси, каузи и дори за лично потребление. Така че възползвайте се от тази невероятна възможност да бъдете наш гост. За нас ще бъде истинско удоволствие. Входът за гости е безплатен. Все пак добре е да получа обратна връзка от вас за готовността ви да се появите на това представяне, за да може просто да аранжираме максимално добре залата. И така, ще очакваме да се видим на това място и да ви предоставим, вярвам, ценна и полезна информация за вас, след което съм сигурен, че вие просто всичко това, което правите, ще бъде по един нов, иновативен и доста атрактивен начин. Така че всичко най-добро. Пожелавам за всичко това, което правите там, където сте, и до скоро срещата ни на 8 събота Central Park Hotel от 17 часа българско време. Чао, чао!